Общината с разкрития за трагедията с убитото от ток момче. Този кабел е поставен напълно незаконно. Наживо, какво показа проверката? А в парламента инцидентът предизвика скандал. Опозицията поиска оставката на Йорданка Фандъкова. Нека да видим в залата кой кого крие, кой крие Фандъкова, кой крие Бойко Борисов. Да, напоследък, нали знаете, че за срутването Бойко Борисов е виновен, за разваляне на магистралата Бойко Борисов е виновен, в таите с тайфуна Бойко Борисов е виновен. Глоба за управителите на сградата, от която леден къс падна върху главата на жена. Ще бъдат ли наказани полицаите, хванати на купон, въпреки забраните? Изтече срокът за регистрация за предстоящите избори. Кой влиза в битката за 45-я парламент? И борба за спасяването на ЦСКА. Легендите на клуба с призив към Гриша Ганчев. Ако трябва, ще излезнем на амбразурата, но трябва да спасим ЦСКА. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте. Откриха куп нарушения на закона около смъртта на 16-годишното момче в центъра на София. Проверката на столичната община е установила, че електрическия кабел, убил момчето, е незаконно прекаран към търговски обект на територията на болницата Свети Иван Рилски. Самият павилион също е незаконен, сочи проверката. Кметът Йорданка Фандъкова обяви, че се чакат разяснения от община Трядица и компанията ЧЕС. Междувременно трагедията доведе до скандал в парламента. Социалистите поискаха оставката на самата Фандъкова. И още, появиха се кадри от другия тежък инцидент, при който лед падна върху жена в центъра на София. Разказваме с нашите репортери за всичко това. Започваме с Ивелина Драгнева. Ивелина, слушаме те. Добър вечер. Според проверката на столичната община, павилионът е бил незаконен, но абсолютно законно към него е подавано електричество от страна на ЧЕС. И още в продължение на месеци от общината се опитвали да вземат информация от район Триадица за това колко и какви са незаконните обекти на територията на района. Отговор обаче така и не получили. А на този фон близките, семейството на загиналия в неделя Людмил, очакват утре погребението му, а след това смятат да излязат на протест. Всички търговски обекти на територията на болницата Свети Иван Рилски са незаконни. Конкретно кабелът, за който се предполага, че е причина за токовия удар, е водил до един от тях. Този кабел е поставен напълно незаконно, той е прокаран напълно незаконно, но за обекта има сключен договор с ЧЕС, Електроразпределение България, за предоставяне на електрическа енергия. Обектът е свързан с служебна бележка. Такова чудо в закона за устройство на територията няма. Служебна бележка се приравнява на билет за баня. Бележката, на чието основание е започнало законното подаване на ток, е била с името на главния архитект на район Триадица. Подписа е от друго лице. Това се установява от следствените органи. От ЧЕС отговориха на обвиненията за незаконно прокарано електричество. В изявление до медиите от дружеството казват, че споменатата няколко пъти служебна бележка представлява официален документ, създаден от Столична община, район Триадица. В документа било уточнено, че е издаден да послужи пред ЧЕС. Виновен е този, който е позволил да се пусне обект без въвеждане в експлоатация да бъде електрозахранен. Втория виновник е физическия извършител, който е положил кабела незаконно в тръбоканалната мрежа на светофара. От септември месец миналата година от столичната община са пратили 6 писма до район Триадица с настояване да получат информация за всички незаконни обекти в района. До ден днешен нямаме постъпила информация. Изискваме персонална отговорност съгласно закона за устройство на територията. За административно наказание ще бъдат предложени тези лица, които не са свършили работа. Шахтата убиец е била проверявана последно за нередности в края на 2020 година, а през юли 2019 за последен път от нея са били премахвани незаконни кабели. На абсолютно същото място, в рамките на извършвана реконструкция на светофарната уредба, са отстранени абсолютно всички незаконни кабели. На този фон близки на починалия Людмил се подготвят за утрешното му погребение. След на сина ми погребението, аз няма
да остава нещата от гробищата. Събираме се от всички махали българи, защото всички има деца. Ако не беше сина ми, на някой друг дете, да намерим виновните, да не се крият, да не си попутваме под бюрата пари. Парите нищо не значават на човешния живот. А за да не се повтаря трагедията в София, се разработва система, с която чрез датчици да става ясно, ако някой отвори шахта без позволение. Целта е да се реагира на време с проверка. От район Триадица обявиха, че утре на пресконференция ще обявят позицията си по случая. Очакваме информация на Евелина Драгнева. Благодарим за това. Междувременно темата с трагичен инцидент предизвика скандал между опозиция и управляващи в парламента. От БСП поискаха изслушване на премиера и кмета на София. Управляващите пък обвиниха левицата в, цитирам, ефтин пиар. Евелина Николова, включваме се повече по тази тема. Здравей, Евелина. Здравейте! Ожесточени спорове белязаха началото на днешното заседание на парламента. От БСП поискаха да бъдат изслушани в пленарната зала премиерът Бойко Борисов и кметът на София Йорданка Фандъкова. От трибуната се чуха редица остри реплики между депутатите, след което се стигна и до гласуване. А точка на спора беше сложена с поискана оставка. Инцидентът, при който ток уби 16-годишният Людмил на тротуар в София, предизвика ожесточени спорове в пленарната зала. Всички ние тук в тази зала сме гневни. Няма нито една институция, която да даде някакъв отговор на това безумие. Тук не става дума за политиканстване. Колеги, нека да изкажем съболезнования на семейството и да не правиме ефтин пиар. За разплитане на случая от БСП излязоха с искане да бъдат изслушани премиерът и кметът на София. Нека да видим в залата кой кого крие, кой крие Фандъкова, кой крие Бойко Борисов. От вчера до и оня ден всички българи прескачат шахтите. Аз мисля, че компетентните органи работят по тази тема. Не знам какво може да ни каже министър-председател, ако дойде от тази трибуна. ГЕРБ се възмутиха, че се правят опити трагичният инцидент да се политизира. Да, напоследък, нали знаете, че за срутването Бойко Борисов е виновен, за разваляне на магистралата Бойко Борисов е виновен, в таите с тайфуна Бойко Борисов е виновен. Това е вече извръщение. А с това ли идвате и си правите политика от тази трибуна смъртта на едно момченце? Напрежението нарасна още повече след отнемане думата от трибуната. Извращение е начинът българите, по който живеят при вашето управление. Не ми прекъсвайте микрофона. Не ми казвайте какво да правя. Последва и гласуването. За 76, против 103, въздържат се 5. Предложението не е прието. След това от БСП поискаха и друго. Ние настояваме за оставката на столичния кмет Йорданка Фандъкова. А от Самоков президентът направи паралел между трагичната ситуация и управлението в страната. Тези изводи съм ги направил отдавна, че липсата на прозрачност, отчетност и отговорност в едно управление води до там, че институциите започват да работят за определени кръгове, а не в интерес на обществото. За новините на Нова, Евелина Николова. Сега за един друг случай. Между 700 лева и 20 000 ще е глобата за управителите на сградата в София, от която падна леден къс върху главата на жена вчера. Инцидентът стана на улица Гурко, а в сградата се помещават Български пощи и Държавната агенция за електронно управление. Нова телевизия разполага с записи от камерите. Какво се вижда на тях, ще ни каже Паулина Найденова. Слушаме те. Добър вечер. След инцидента възникна спор. Дали е имало предупредителни табели, на които е пишело, че има опасност от падащ лед. Камерите показват, че такива е имало, но те не са били както в момента по средата на тротуара, а са били в страни. В момента, виждате, тук има и обезопасителни ленти. Пострадалата каза, че ще търси правата си в съда. По темата работихме с Василена Гръбчева. На записите от охранителните камери се вижда как пострадалата ходи по тротуара на улица Гурко. Леден къс пада и удря жената по главата. Тя е откарана в Пирогов. Колежката ми, която вървеше с мен, ми каза, че голямо парче леден къс е паднал на главата ми. Аз си спомням, както си вървях по тротуара, нещо просто ме събори със страшна сила на земята. И започна да тече силно кръв от главата ми, която беше спукана. От Държавната агенция за електронно управление, която се помещава в сградата, показват, че жените са минали покрай предупредителна табела за опасност от падащ лед. На идване почти се удря в тази голяма табела. Табели нямаше.
Според очевидец на инцидента, който подава сигнал в 112, табелата не е била поставена правилно. Табелата е вързана с верига за парапета на тротуара. Така. Когато се случи инцидента, аз погледнах веднага. Табелата, която е посока хотел София, беше успоредно на парапета. Записа на камерата потвърждава, че една от табелите е поставена успоредно до парапета. Тя е в другата част на улицата, през която още двете жени не са преминали. С тези табелки, които могат да бъдат преместени от човешка ръка или да бъдат преместени от силен вятър или от каква, не върши работа. От столичния инспекторат съобщиха, че ще има глоба за тези, които ползват сградата заради непочистения покрив. Тя ще бъде определена след като приключи проверката. За юридическите лица санкцията е в размер от 700 до 20 000 лева. От управата на сградата твърдят, че още през 2018 са се консултирали с инженери, но падането на лед от покрива не може да бъде избегнато. Не можаха да намерят решение на вертикалния покрив поради медните керамиди. Тази сграда е паметник на културата. След инцидента са засилени проверките за непочистени висулки и тротуари в София. Заедно с един от екипите тръгваме по булевард Янко Сакъзов. В момента попадаме на едно нарушение относно почистването на тротуара. Фишът за физически лица за непочистен лед е на стойност 50 лева. А какви са актуалните данни за разпространението на COVID-19? Те показват 1349 нови положителни проби при направени малко над 11600 изследвания. Излекуваните пациенти за последното денонощие са 748, а починалите 32. Продължава и вакцинацията в страната. За 24 часа са поставени 3902 дози от вакцините срещу COVID-19. Междувременно здравният министър призна, че има проблем с вакцинацията у нас. А за да се ускори процесът, имунизацията на възрастните хора с хронични заболявания вероятно ще започне по-скоро от планираното. Според пулмолога доктор Александър Симичиев, ръста в броя на заразените е ясен знак, че епидемията у нас отново се разраства. За последните 3 седмици имаме прогресивно нарастване на броя на случаите, които се откриват, включително и на броя на положителните от броя тестове, т.е. процента положителни от направените тестове. И двата параметъра показват, че пандемичният процес далеч не е загаснал и той предстои да се развива допълнително в непосредственото бъдеще. За сега обаче ситуацията не налага ново затягане на мерките. Философията на мерките, която сме предприели, да продължи и за напред по начина, по който я правим. Именно през 14 дни да разхлабваме мерките, да наблюдаваме каква е заболеваемостта и ако се появи в някой от показателите притеснителна тенденция, образно казвам, да дръпнем каишката обратно. Здравният министър призна, че темпа, с който се движи имунизацията на рисковите групи, е притеснителен. Създаваме организация за вакцинирането на определена група от хора и пристигат от тази група около 70%. При нас недоверието е много голямо. То се дължи на различни фактори във времето, недоверие в институциите, недоверие към здравните власти. Затова от вакцинационния щаб предлага да се имунизират и хора от следваща фаза. Обмисляме възможността да отпушим вакцинирането и в четвърта фаза, защото не е човешко да имаме ваксини и да чакаме някой да дойде да се вакцинира, той да не идва. Такъв е примера в съботния ден, в неделния ден, където вакцинираните са под 100 човека за цялата държава, което е абсурдно. Здравният министър напомни, че скоро ще заработи електронна система за записване за вакцинация. На онлайн платформата всеки ще може да избере къде и кога иска да се имунизира. Сега към разследването за нарушаване на ограничителните мерки срещу COVID-19. Сериозни наказания грозят 4-мата полицаи, които са присъствали на купон в заведение близо до Сандански. Скандалът се разрасна, след като един от празнуващите излъчи сам кадри на живо във Фейсбук. Най-напред от здравната инспекция заедно с полицията ще трябва да установят точната дата и час на тържеството. Първо да идентифицираме тези лица дали са същите от видеоклипа и тези, които те твърдат, че това са техни колеги. Второ, трябва да докажеме от коя година е записа, от коя дата. Обектът, в който се е състояло тържеството, е с обществено предназначение, което означава, че в момента трябва да е затворен. В обект с обществено предназначение не може да има влизане на хора, дори от собственици, дори и частна партия. Частна партия може да се прави само в частни домове, частни имоти и така нататък. Така че, още от тук е нарушението, където е допуснат
собственикът допуснал да се провежда събиране на хора в заведение. От ръководството на областната дирекция на полицията в Благоевград са категорични, че ще изчакат да приключи проверката преди да коментират случая. И добавят, че осъждат всяка проява на неспазване на противоепидемичните мерки. По информация на Нова тук, в този апартамент живее полицай, който е автор на клипа. Опитите ни да се срещнем с него обаче удариха на камък. А от горското предприятие заявиха, че също проверяват случая и вероятно ще последва наказание за лесничея, който е организирал партито, за да почерпи за първородния си син. И дали сме му два дни да даде писмени обяснения във връзка с случая. Неприятно е, наистина е съвестен служител, но повода за него е радостен, но независимо всичко, всички сме длъжни да спазваме заповедта на министъра и епидемиологична установка. Наказания най-вероятно ще бъдат наложени и на собственика на заведението в Попи на Лъка. Сега да поговорим за избори, защото днес приключи регистрацията на партии и коалиции за парламентарните избори на 4 април. А след последните, които подадоха документи, са ГЕРБ и СДС. Управляващата партия за първи път отива на парламентарен вот в коалиция. Днес те внесоха в Централната избирателна комисия 9999 подписа. Още за това от нашия колега Заприян Заприянов. Добър вечер. Равносметката след последните 10 дни, които имаха на разположение политическите формации да се регистрират за вота на 4 април е следната. Документи подадоха общо 31 партии и 8 коалиции. На финалната права документи подадоха и управляващите от ГЕРБ. За първи път в своята 14-годишна история партията се регистрира за избори в коалиция. В случая, разбира се, говорим за СДС. По думите на председателя на парламентарната група на ГЕРБ, доктор Даниела Дариткова, най-голямото предизвикателство ще бъде провеждането на безопасен вод в условията на пандемия. Тя добави, че лидерът на партията и премиер на страната Бойко Борисов ще бъде водач на партията. Според ГЕРБ, основен конкурент ще бъде и на тези избори партията на БСП. С регистрацията си за изборите в последния възможен момент от ГЕРБ нарушиха традицията първи да подават документи. Пред медиите управляващите обявиха, че са събрали над 52 000 подписа в своя подкрепа, но са внесли в ЦИК значително по-малко. Подадохме 9999 подписа, колкото е изискването за регистрация. От коалицията ГЕРБ-СДС изразиха увереност, че са постигнали стабилно партньорство. Доказахме, че може да носим отговорност и да се учим от грешките си. Нашата рецепта за успех е работа, работа, работа. Според социолозите се очертават ГЕРБ-СДС единствена дясна формация, която няма да допусне във властта отново прокремълската БСП и нейните сателити. Списъкът с кандидат-депутатите на коалицията ще бъде готов до края на следващата седмица. От ГЕРБ не отговарят дали в него ще попаднат Ивайло Цветков Нойзи и Любен Дилов син. Предлагам да проявите търпение. Управляващите добавиха, че не мислят за след изборни коалиции, но съществували невъзможни партньорства. Българската социалистическа партия е нашият основен опонент и на тези избори. Към момента 66 държави са съдействали, за да може българите в чужбина да гласуват на 4 април. Със сигурност времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както не веднъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. От Централната избирателна комисия обявиха, че българите, които ще могат да гласуват на парламентарните избори, са малко над 6 732 000. Оказва се, че броят на избирателите, които имат право на глас, предизвиква объркване в обществото. То разбуни социалните мрежи, а причината е, че според информацията на ЦИК, те са малко над 6732 души. 6 732 000 души. Информацията на Националната статистика от 2019 показва, че цялото население на България е общо 6 951 482 души. В официално съобщение от ГРАО, които правят сметката, обясниха, че сметката излиза, защото сред гласоподавателите са включени и над 600 000 българи в чужбина. Междувременно ЦИК реши, че предизборната кампания започва на 5 март и ще приключи в 24 часа на 2 април. Правителството пък възложи координацията на изборите на вицепремиера Марияна Николова. Станаха ясни разходите за подготовка и провеждане на изборите. Одобрените средства са 65 251 000 лева, а отделно близо 3 милиона се отпускат за обезпечаване на изборния процес,
с всичките необходими средства срещу COVID-19. А след като всички желаещи се включиха в предизборната надпревара, идва ред на финалното подреждане на листите с кандидати за депутати. По-голяма част от партиите вече са готови с тази задача – лидерският сблъсък между ГЕРБ и БСП. Се очаква на този вот да е на две места. По традиция, премиерът Бойко Борисов най-вероятно ще поведе 25-ти многомандатен избирателен район в София и в Пловдив град. Там той ще се изправи именно срещу Корнелия Нинова. На предишния вот лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ оглави две листи в Търговище и в Кърджали. Ако запази позицията си в Кърджали, то най-вероятно срещу него от ГЕРБ ще се изправи председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. От БСП изпратиха там Петя Михалевска. В така наречения лидерски 25-ти район в София на първа позиция в листата на Демократична България най-вероятно ще застане и съпредседателят на партията Христо Иванов. От коалицията Изправи се, мутри вън, там ще е адвокат Николай Хаджигенов. Водачи на листи и на този вод ще бъдат ключови министри от правителството. Вицепремиерът Томислав Дончев вероятно ще оглави Софийската листа в 23-ти район. Срещу него от левицата ще се изправи Христо Проданов. Дончев ще води в Габрово, където е заемал и кметския стол. Две първи позиции в листи на ГЕРБ се очаква да получи и здравният министър, професор Костадин Ангелов, в първата му предизборна битка. Той най-вероятно ще поведе Варна и Велико Търново. В Търново той може да се изправи срещу бившият втори в ГЕРБ и сега лидер на Републиканци за България Цветан Цветанов. Макар и все още с необявени листи, от ГЕРБ се очаква да дадат ключови позиции на нови лица за партията. Едно от тях е Любен Дилов син, за който се говори, че може да оглави листата в Бургас. Каква е точната подредба на всички листи на партиите за вота на 4 април, ще стане ясно до 2 март. А според президента Румен Радев, парламентарният вот ще бъде решаващ за съдбата на България. Причината – партиите трябва да се фокусират върху промяна на самия управленски модел. Държавният глава обяви това в Самоков, където беше на посещение. Още от Наталия Герджикова. Залогът на предстоящите парламентарни избори е огромен. Това заяви президентът Румен Радев. Той не е дали да се смени или удължи сегашната власт. Той е дали да продължим с сегашния управленски модел, който води към разпад на държавността, към корупция, бедност, разхищение. По думите му, редица партии не се съсредоточават върху тези проблеми. Отново се хлъзгат върху примамливите обещания за заплати, пенсии и различни социални придобивки. Радев очаква партиите да заявят дали ще предприемат реформа на изборното законодателство в новия парламент, за да се гарантират честни и достъпни избори. Ще успеят ли да надмогнат тяснопартийните си интереси? Ще намерят ли сила да започнат най-сетне реална борба с корупцията? Защото ако това не се случи, възпроизводството на този порочен управленски модел не е гарантирано. Президентът коментира и отхвърленото вето от парламента за надзор над главния прокурор. Вие изненадали ли сте от този факт? Аз не съм, но това е временно решение. Явно под натиска на някаква конюнктура. Аз съм убеден, че то няма да просъществува в бъдеще, защото е в противоречие с Конституцията и с основни човешки права. Според Радев, протестите са дали оценката за това, как се управлява кризата у нас и дали помощите стигат до нуждаещите се на време. Вижте за какви срокове става въпрос на отреагиране в други европейски държави. Тези неща се решават в рамките на седмица-две. При нас отнема половин година и повече. Помощта губи смисъл. За новините на Нова, Наталия Герджикова. И още от парламента, 27-то и 28-то вето на президента бяха отхвърлени в един ден. Въпреки спорните промени, острата реакция от съсловието на архитектите, ветото върху закона за устройството на територията беше преодоляно. С гласовете на мнозинството бяха прияти повторно и промените в наказателно-процесуалния кодекс. Те създават фигурата на прокурор, който да може да разследва обвинител номер едно и неговите заместници. Темата очаквано противопостави управляващи и опозиция. Обръщате с главата надолу цялата ни правна система. Шанс за вас да премахнете тази екзотика, непонятна за нито една правна система. Не взехте предвид нито едно становище на Висшия съдебен съвет, на самата прокуратура, на Висшия адвокатски съвет,
на цялата юридическа общност, които ясно и категорично ви казват какъв Франкенщайн правите. Да, получихме множество препоръки и от Венецианска комисия, и от Съвета на Европа, но нека да обърна внимание на народните представители, че всичките тези препоръки, уважаеми народни представители, касаеха сериозни промени, които трябва да бъдат направени в конституционния модел. Правителството основи харчове. Кабинетът подпомогна бюджетите на 17 общини с общо 30 милиона лева. Други над 3 милиона и половина отидоха за строителство и ремонт на църкви, манастири и джамии. Отпускаме допълнително 2 милиона и 500 хиляди лева за Българската православна църква, Българската патриаршия, по молба лично на патриарха, го казвам на всички очите, които са тук. 140 хиляди лева за аварийни ремонти и работи по джамията Фатих Мехмед в Кюстендил. А в края на миналата година започна, знаете, реставрацията на джамията Макбул Ибрахим Паша в Разград, където близо милион сме отпуснали. Етническата толерантност е нещо, което винаги ни е водило. А хора, които обичат своя Господ и своята религия, те почитат и чуждата, защото разбират, знаят какво е да си вярваш. И още от деня. Тежка катастрофа между два тира затвори за часове главния път Е-79 между Ботевград и Мездра. Сблъсъкът стана на завой в района на село Скравена. Тир с турска регистрация, управляван от полски гражданин, изпреварвал колона и се врязал челно в друг, който пътувал в лентата за насрещно движение. Само по щастлива случайност при силния удар двата тежки камиони не са паднали в пропаста отвъд мантинелът. Двамата шофьори са ранени. Заради тежкия пътен инцидент се наложи целият трафик по международния път да бъде пренасочен през Искърското дефиле. Образуваха се километрични опашки от тежки камиони, които вече са били на отсечката по време на катастрофата. След трагедията с момчето в София, в цялата страна службите са засипани с сигнали за опасни или за незаконни електроинсталации. Случаят, за който ще ви разкажем сега, е от Велико Търновско. Собственик на тир паркинг край град Килифарево алармира, че захранващ кабел плува във вода и редовно е късан от камиони, което създава предпоставка и за сериозни инциденти. Още от Мартин Георгиев. Росен Папазов е собственик на ето този паркинг в началото на прохода на републиката. От 3 години пуска жалби за опасен кабел, който минава покрай имота му. Заринат кабел, който е във вода и във отток. Точно тук минава оттока и водата се утича. И кабела е във вода. Два пъти гърмя. Когато минат камионите, ви виждате дирите. Тук може да стане също, както стане в София с детето. Росен Папазов прави хронология на авариите, снимайки ситуациите и честите ремонти заради скъсване. Критичната точка, където често стават аварии, на проводника е гранична. Собственост на Агенция Пътна инфраструктура и на община Велико Търново, както и на самия собственик на паркинга. От наша страна се недократно са правени предписания и уведомителни писма. Отново сме отправили уведомително писмо към собствениците на имотите за премахване на това незаконно кабелно трасе и в 7-дневен срок да бъде отстранено. Работим по жалбата, уточняваме по кадастралния план граници, направления, имоти. В рамките на законовия срок ще извършим необходимото. Незаконното кабелно трасе захранва ето това заведение. Този кабел ваш ли е? Този кабел аз съм наемател. Така? Значи аз също не му интересува какво. Кой го е поставил там? Не знам. Казва, че е незаконен. Аз въобще нищо не знам. Имате ли ток в момента? Имам и. Оттам ли се захранвате през този кабел? Не знам, аз обадих на собственика, но в петък ще дойде. От заведението излиза друг скъсан кабел, който отива до съоръжение на енергото. Не е ясно и кой е разрешил на този стълб, по който тече напрежение 20 кВ, да бъде поставена ето тази лампа, която осветява тир паркинга. От електроразпределителното дружество заявиха в писмена позиция, че въпросното кабелно трасе не е тяхна собственост и нямат правомощия за поддръжка и контрол. И докато институциите решат проблема, собственика на паркинга направи единственото, което е в неговите правомощия – да огради проблемния участък. За новините на Нова, Мартин Георгиев.
Европейският съюз договори крупна сделка за ваксини с американската компания Moderna. Комисията обяви, че ще бъдат купени още 330 милиона дози срещу коронавируса. 150 милиона трябва да бъдат доставени тази година. Още над 150 милиона са предвидени за 2022. Сделката означава, че тази година общността ще купи два пъти повече ваксини от Moderna, отколкото бяха договорени досега. Освен това, Евросъюзът ще вземе допълнително и 200 милиона дози от ваксината на Pfizer. Същевременно с обявяването на договора, комисията предупреди, че засича все повече случаи на предлагане на ваксини на черния пазар. Изключително рисковано е да се купуват такива продукти без ясна идентификация. Нямате никаква идея как и къде са били транспортирани. Не знаете дали са били съхранявани при необходимите температури. Ако купувате на черния пазар, сами носите риска за всичко, което може да се обърка. ООН ще иска обяснение на владетеля на Дубай за съдбата на дъщеря му. Това обявиха от службата на Върховния комисар за правата на човек. Принцеса Латифа твърди, че е затворничка на баща си и основните и човешки и граждански права са нарушени. Освен владетел на Дубай, шейх Мохамед Ал Мактум е вице-президент на Обединените арабски емирства. ООН казва, че ще поиска от емирствата обяснение къде е дъщеря му и дали човешките й права са нарушени. Вчера BBC публикува таен запис, който им изпратила принцесата. В него тя твърди, че хора на баща я държат против волята и във вила, превърната в затвор. Заложничка съм в тази вила. Прозорците са с решетки. Не могат да се отворят. В изолация съм. Нямам достъп до лекар. Нито са ме съдили, нито имам някакви обвинения срещу мен. Британското правителство също реагира на данните, изнесени от обществената медия. Лондон казва, че ще следи внимателно какво отговарят емирствата на запитванията на ООН. От човешка гледна точка, всеки, който е гледал този запис, би изпитал загриженост. Смятам, че правилният механизъм е да се действа през ООН. Знам, че той вече е задействан. Подкрепяме това и ще наблюдаваме какъв е резултатът. Принцеса Латифа се опита да избяга от баща си и през 2018. Тя и тогава твърдеше, че не й се позволяват елементарни неща, като пътувания или образование. С помощта на приятели тя стигна до Оман и отплава с яхта. Но скоро след това командо си превзеха плавателния съд в открито море и принцесата беше върната на баща й. Зимната буря в Съединените щати се превърна в истинско хуманитарно бедствие. Повече от 20 души починаха, милиони са без ток в големия студ. Защо властите се оказаха неподготвени и идва ли краят на това тежко време? Да видим. Най-големите проблеми са в Тексас. 4,5 милиона души са без ток. Някои от десетките жертви са починали в пожари, докато са опитвали да се отопляват с подръчни средства. Други са се задушили в автомобилите си, които оставили да работят на закрито, за да ползват парното им. Истинска трагедия. В пожара са загинали жена и три деца. Това е възможно най-лошият вариант. Заледените пътища нарушават доставките, а опитите на хората да се презапасяват с продукти опразват рафтовете. Когато ни дойде реда, в магазина нямаше нищо, почти никаква храна. Тежката ситуация предизвика логичния въпрос, защо властите са неподготвени за лошото време. Но губернаторът казва, че на практика не контролира ситуацията с електрозахранването в Тексас. Обществото има правото да знае какво прави корпорацията ЕРКОТ и как се взимат решенията там. Абсолютно неприемливо е милиони хора да са без ток повече от денонощие. ЕРКОТ е частна корпорация, която ръководи производството и преноса на електричество в Тексас. Това е единствения щат в страната, който има напълно независима мрежа. По този начин тя не трябва да отговаря на федералните изисквания за качество и защита на съоръженията. У нас акция ледени висулки, след като вчера жена беше ранена в главата от паднал леден къс в центъра на София. Днес екипи на столичната община започнаха да премахват падащите висулки в близост до улици и булеварди. През нощта аварийна помощ е реагирала на 5 сигнала. Пострадали хора няма. Основно ледени късове се премахват под мостове на големите столични булеварди, където трафикът е интензивен. Затопляне от днес. Зимата си тръгва. Прогнозата направи в ефира на Здравей България климатологът професор Георги Рачев. Според него е възможно в Тракия и югоизточните райони температурите да скочат отново до 18-20 градуса в следващите дни.
Кога си тръгва зимата? Тръгна си. Е, тръгна сега в 9 часа си тръгва, след като приключим окончателно с тези много ниски температури, защото цяла България е с доста ниски температури. И вчера Бургас беше по-студено, отколкото във Враца. Студено е, но за последно. Не, че баба Марта няма да покаже целия си нрав с целият аксесуар, с който разполага. Метеорологичната зима си отива с температури през март месец между 5 и 8 градуса. И накрая си отива и астрономическата зима на 21 март, когато се разделяме с... И трите зими си тръгват. И трите зими си тръгват. Мъж нападна без причина, бременна жена и съпруга и в столичния квартал Ловча купел пред Нова. Потърпевшото семейство разказа, че не са провокирали агресията с нищо. Нападателят е арестуван, а причината за нападението към момента остава неизвестна. Нападението над Петър и Миланка става вечерта на празника на влюбените. Докато се прибират към дома им, двойката е настигната от непознат мъж пред тази гостилница на булеварда Монтевидео. Чувам викове, ела тука бе, ела тука бе. И виждам непознатото лице, което се насочва към мене с юмруци. Опитах да осъществя визуален контакт с него, с надеждите да ме разпознае, да разбере, че ме е сгрешил с някого. Вместо извинение, мъжът получава удари в областта на главата, пред очите на бременната му приятелка. Не си ми удар тук в скулата. Оплаших се първо за мъжа ми. Аз се скрих ето там в краста. На второ място се оплаших за мен, на трето място се оплаших и за... бебето ни. Аз рязко тръгнах към него, обърна гръб и започна да върви нагоре. Свидетели на екшена няма. Веднага след това отиват и подават жалба в 6-то районно управление. Там виждате други жертви. Две непълнолетни момичета. Първо е нападнал едното момиче, успява да избяга. Другото момиче е било заплашено и е опитала да влезе в някакъв жилищен блок. Агресивният младеж е нападнал някакъв човек, който е бил в хода и е искал да помогне на момичето. Докато жертвите дават показания, полицията успява да установи и задържи агресора. Разпознахме го, абсолютно отговаряше на описанията, на снимката, която съм успял. Показа той пред полицай. Нищо не каза. Нищо не каза, гледаше виновно. Пред мен има психически отклонения. От СДВР потвърдиха пред Нова за нападенията в вечерта на 14 февруари. Отказаха обаче да коментират психическото състояние на нападателя. Към момента той е в ареста. Образувано е досъдебно производство и предстои да стане ясно, ще бъде ли повдигнато обвинение срещу него. Важен въпрос за футбола. Има ли вероятност Гриша Ганчев да промени намерението си да се оттегли от ЦСКА? Вече трети ден на тази тема вълнува привържениците на червените. Адвокатът на клуба Станислав Трендафилов заяви пред Нова, че джиросването на акциите е готово и смяната на собствеността може да бъде извършена във всеки един момент. От друга страна, голяма част от легендарните футболисти на ЦСКА изразиха безрезервната си подкрепа към Гриша Ганчев. Те го призовават да остане начело на клуба. Отправяме молба към собствениците на ЦСКА да преосмислят своето решение. Ние сме твърдо зад тях. Както се казва, ако трябваше излезаме на амбразурата, но трябва да спасиме ЦСКА. Ами аз лично съм притеснен доста. Доста съм притеснен. Един път так му намерихме нещо хубаво и да го загубим няма да позволя. Сега ще ви разкажем за едно момче с детска церебрална парализа. Той сбъдна мечтата си да издаде книга. Първият му роман вече се радва на успех. За него разказва Марина Малашева. Изпитанията в живота на Петю започват още с първата глътка въздух. Ражда се преждевременно, а диагнозата е детска церебрална парализа. За щастие, аз винаги съм имал късмета да попадам на хора, които не са ме накарали по никакъв начин да се чувствам различен. И това ми е дало силата всъщност да продължа. И ако ме питате дали се чувствам различен, не. Аз съм като всички останали, с своите качества и недостатъци. Желанието да учи висше образование го води в София, докато следва обаче не получава никаква подкрепа от родителите си. Те първо бяха против това да дойда тук, да продължа образованието си. Не мога да разчитам на родителите си, нито на един, нито на другия. Те някак си поели по своя път в живота. И откакто съм в София, се справям абсолютно сам. Имам приятели, със сигурност малко, но качествени, които помагат много, за което благодаря. А няколко месеца преди да вземе диплома от Университета за национално и световно стопанство, Петю успява да сбъдне друга своя мечта. В ръката си държа една моя детска сбъдната мечта, първата ми книга, дебютния ми роман. Ако аз тръгна в тая посока, че аз съм човек с увреждане, който не може да го направи, няма да го направя. Дори да имам най-доброто издателство, най-добрия екип зад гърба си, ако тръгна
да мисля по този начин, няма да ми се получи. Казва, че написването на книгата е най-лесната част. Най-голямото предизвикателство било тя да види бял свят. Трудно е много, когато нямаш издателство зад гърба си, когато нямаш екип зад гърба си, когато си правиш абсолютно всичко сам, но не е невъзможно. Ето, резултата го показва. Има интерес към книгата, интерес, който дори мен ме очарова, така и ме удивява за един човек абсолютно неизвестен на никого. Надява се бъдещето му да е свързано с книгите и е готов на всичко, за да постигне това. В това нещо аз горя, в това нещо оставям сърцето си. А по желание на читателите, Петьо вече мисли за продължение на дебютния си роман. За новините на Нова, Марина Малашева. И още една добра новина, и още едно бебе в екипа на Нова. Нашият криминален репортер Надя Ганчева днес роди малката Ема. Ема се роди 51 см и тежи цели 3 кг и 750 грама. Пожелаваме здраве и щастие на цялото семейство, на колегите ни Надя и Мишо, на малката Ема и братчето и Никола. Ура! Да. Както казвам в такива случаи. И още какво. Ура! И сега. Бъдете с нас и в късните новини в 23. Лека вечер. Приятна вечер. До. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.